Сцената на политическата битка октомври 46-та, юни 47-та е българския парламент. Главни действащи лица – земеделеца Никола Петков и комуниста Георги Димитров. Петков предизвиква цялата злоба и ненавист на бившия коминтерновец и комуниста губи всяка словесна схватка и морално, и интелектуално. Ти си реакционер. Служиш на чужди интереси и провеждаш чужда директива. Ако беше вярно това, вие нямаше от Москва да ми пишете писмо и да ме молите да остана в Отечествения фронт. С тези думи далече няма да стигнеш. Пътят ти е към затвора. Сега можете да си отмъстите, но с това няма да постигнете нищо. Отмъщението не е управление. Това ще разберете вие най-добре, но ще бъде късно. Смъст не се управлява. И днес, и утре ще се боря за свободата и при вас, и при други. Ще се боря против всеки, който отнеме свободата на българския народ. Вие разчитате на чужда помощ. Никой няма да ви спаси. Помнете това. Това е наказание за всички ваши колеги. Също и за Лулчев. Вие се боите от един вестник и от един човек. Само страхливите хора прибягват до насилие. И жалко е, че вие сте изпаднали в страхливост. 20 крачки не можете да направите без агенти. Никакви заговорници няма. Това е най-голямото доказателство, че вие сте диктатори и че се боите. Ще те науча с тебе. А за директивите отвън? БЗНС не е секция на никого, както вашата партия на Коминтерна. БЗНС е организацията на честните българи. Вие говорите за чужди агенти. Позволете ми да ви напомня, че аз никога не съм бил гражданин на чужда държава. Нито пък съм бил на нейна служба. Аз бях гражданин на Великия Съветски съюз. Това е чест и гордост. Но станахте гражданин на България 2 дни преди изборите. Аз ще те науча, тебе.